Добре дошли в следващия матч на Реал Мадрид. Съм бъпитава на клипче на FIFA, кариер мод, както винаги. И да, нека започваме матча. Има какво ще стане сега. Първа атака, дами господа, много добре. Сами Кедира, тича, Кедира. Кедира, бе! Ами господа, много съм сок на FIFA. Какво ми стана днеска, не знам. Просто бахте си слабака съм днеска. То от всека да ме раздупчват. Ажи, да я знам аз. Кристиано! Дами господа, Лука Модрич е пълен мълник. Кристиано. Айде, Кристиано Роналдо. Кристиано и стрел 1-0. Кристиано Роналдо. Фанята е. Най-добрият футболист всички времена. Вижте какъв гол просто. Кален гол, никой не мога да спаси. Никой. Абсолютно никой. Сами Кедира, махай се. Бей от кучета. Влезе Неймар в игра, дами господа. И Инка ще се представи, разбира се, Неймар и Иско влезе в игра. Охо, Кристиано Роналдо. Ах, тук не може да мине, хубаво пасано. Няма значение. Леванте. Ах, тук много лаг, бе, играта нещо, бе, стига, бе. Ей, хора, само лагва! Писна ми! Само ми лагва играта! Не мога да играя така! Гледай! Така, хора! Лагва така, то... По-хубаво да не играеш. Охо, Неймар! Неймар, дами господа, Неймар! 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 Ей, какъв е то бъг, бе? Ей, писна ми! Да, ви господа, разсещам, че трябва да ни разбият този мич просто. А колко хубаво се представям, направо муска. Аре бе, бейл бе, слабак на умен просто. Деби, нека дърника ма умен. Маймун. Е просто шиба на маймуна, да ми господа. Карва хал. Даниел Карвахал. Систра. Айде, Марсел. Вземи. Карвахал, пак. Карвахал. Карвахал и стрел. Тук. Тоно. Тоно. На вратата им Тоно като футбол. Също така, също кой е. Рай. Рай Вале, Валенсен. Валесано. Рай Валесан. Даже не мога да пронизна сюда, бе. Човек. Аре, дай. Аре дей. Супер мизерията е, дами господа. Оп. Неймар, центриран е Кристиано Роналдо. Малко беше това. Нищо. Но той ме я... Трябваше да я спадам, така че няма що. Играем на някакво си игрище там. Стадион да е. Дуспа, както винаги. Както винаги трябва да е дуспа. То не мах от друго да. Това ще е гол 100%. Едно. Гледайте. Най-добре извадия. Това ще е гол. Най-добре.
Още една дуска. Тиле фрики. И какво е то фрики са? Тито. Тинтон, тинтан, тинтон, тинтан, тинтан, тунтан. Марсел. Ама спирам. О, Лука Модрич. Ох. Не успя тук, но няма значение. Бейл. Може направи Гарет Бейл? Ти че е хубаво Гарет Бейл, разбира се. Той има хубав спин, сега Гарет Бейл. Гарет Бейл! Ах, тук не можа да такова удара Бейл. Хубаво, качествено удари на Бейл. Ох, как го врязах с Гарет Бейл. Варан. Ах, Кристиан. Кристиан, залъгваш пас. Тук изобщо не се получи добре, но няма значение. Вижте, просто какво се случва. Мазал е. Може пак да мине топката. Охо, Гарет Бейл. Гарет Бейл минава. Хубаво минава Бейл. Бейл подава за Кристиано. Кристиано копване на Кристиано и това ще бъде уникален гол за Кристиано Роналдо. Нищо, просто какъв гол. Нема спор. Нищо, просто. Това е уникален гол. Уникален гол на Кристиано Роналдо. Какво ви казвам? Той е машина Гарет. Гарет Бейл и Роналдо са машини просто. Това. Няма даже и да коментирам, брат. 2-0 за Реал Мадрид. Не така. Просто уникално. Какво копване? Просто не съм виждал. На Кристиано. Иско. Иско, изстрел на Иско. Тук не може да... Иско да... За такова токата. Но няма значение. Важно, че водиме. Ето го на Кристиано Роналдо. Първия гол. След това дуспата, която я спазихме с икерка си аз. Къде беше гола на Бел, на Кристиано второто. Вижте, просто уникал. Никой не му вкара пред мен такъв гол. Възикам се. Лука Модрич. Модрич. Ей, Модрич. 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 Модрич центриране за Кристиано Роналдо. Главата, но... Този път ще опитам да направя някоя ножичка, да им дали ще се получи, но... Аз не знам. Неймар. Неймар подава, не е Кристиано отволено. Няма нищо. Трябваше хубаво до такова топката. Йосе Родригес. Родригес. Охо. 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 Шпагат тук. Марсело. След това, веднага топката попада в контратака, но този контратака не бе извършена правилно. Какута, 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 какута. Опа! Корнер, корнер, корнер. Това трябва да е корнер. Да, трябва да е корнер всъщност. Да, корнер е. Това ви казва, че е корнер.
уникално изчистване. Кристиано Роналдо взима топката. Нека да пробваме шут с Кристиано Роналдо. Това ще бъде 3-0. Хетрик Кристиано Роналдо. Виждате, просто какъв красив гол. Това е на семи про. Разбираш ли? Вижте просто Кристиано Роналдо. Той е номер едно. Той е бог. Виж, той е... Не знам как да го пиша. Просто копване, хубав фитнес има. Всичко му е хубаво на Роналдо. Той е футболист. Той е хубав, качествен футболист. Там е господа, Чезе Родригес. Иско. Иско се, тук се прави на голем. Ма не, защото той е пълен мълник, Иско. До вечера ждат Португалия и разбира се Испания. Ах, фау, фау, фау. Бел. Тук трябва да има фау, но няма значение. О, Кристиано. Кристиано не може да премине. И дали мога вкара Иско или Бейл. Зад. Ярка си я смешната. Гарет Бейл иска. Ми се иска да отбележи или Неймар. А, тук всъщност. Не, фал. И откъде е то фал? Даже гредата удариха, да ми сподари, вижте какви стъпи тия. Бейл. Насочвам вниманието си към Неймар, защото той нещо не докъсва такова хубаво. Неймар. Неймар. Ах, тук. Тук. Бейл. Карвахал. Подава за Иско. Иско тук не може да. Такова хубаво топта да я. Я се знам вече по всъщност, но. Карвахал. Подава за Бейл. Гарет Бейл просто много ми се иска да отбележи, но... Или пък Неймар, Иско. Един от тримата трябва да отбележи. Опа! Ай, господа. Какво се случва? Дус. Май. Червен. Добре, че е червен. Добре, че не е червен, защото. Лука Модрич подане за Роналдо. Кристиано, ех, тук не може. Много да премине, но няма нищо. Все пак, че водиме 3-0. 3-0. Але, Неймар. Неймар, стига бе. Yeah.
Виждате какво се случва. Дами господа, какво се случва сега? Трябваше да паузирам за малко клипчето, защото майка ми дойде, но... Така... О, Гарет Бел, дами господа, Гарет Бел. Охо, Гарет Бел. Гарет Бел! Ищете! Няма нищо. Гарет Бел се представи много добре този матч. Доволен съм. Аз тук не трябваше да прибързвам Иско. Възможност. Имаше Иско. Пау. Найс. Това е от за днес. И да. Това е днешния епизод. А? Много ви харесало. И да. И да. Сега вкарам един гол и ще приключвам. Да е с хубаво. Ей.